Добър ден! Вие сте с предаването Спорт, култура и религия. Аз съм Светозар Костадинов. Останете пред телевизорите в следващия половин час. Играта, която ще бъде от Студио 2. Ще научите въпроса от момичетата, ще видите за какви награди играете. Днес в студиото съм поканил две гостенки, много интересни и известни в тениса средите. Нека да отидем в Студио 2, за да видим днескашният въпрос. Здравейте, аз съм Деница. Аз съм Ваня. Вие сте с играта на предаване Спорт, култура и религия. Въпросът е: кога започва Олимпиадата в Гърция? А. 1 август, Б. 13 август, В. 10 август и Г. 20 август. Вашите отговори ще очакваме на телефон 640 419 и 640 366. Надявам се, че няма да ви затруднят въпросите. Днес наградите са осигурени от фирма Ivan 7 и нека отново да отидем в Студио 2, за да видим за какво точно играем. Наградите са кафе машина, осигурена от Ivan 7, DVD от Мариано Луков и кълъв за хилки от спортен клуб Марица Фест. Успех в играта. Надявам се, че днескашният въпрос няма да ви затрудни. Нека да се върнем в Студио 1, за да ви представя днескашните гостинки. Поводът, за който бяха поканени в нашото студио, е преди около 10 на дена завърши държавното първенство по тенис на маса. Знаете от предишните предавания, шампионки за жени е точно отборът на Стоян Строй. Здравейте, момичета! Здравей! Много ми е приятно, че приехте поканата да участвате в нашето предаване. Бихте ли се представили на зрителите на Пловдивска обществена телевизия? Аз съм Ани Сариева, състезателка съм на спортен клуб Стоян Строй, заедно с сестра ми Жана Пенчева, и третата състезателка в нашия отбор тази година беше девойката Жана Петрова, която за съжаление не успя да дойде в предаването, тъй като съвсем скоро се завърна от европейско първенство в Унгария за юноши и девойки. Понеже поводът е вашата шампионска титла, тя не е единствената. Бихте ли казали колко пъти отборът на Стоян Строй е шампион за жени? Значи тази година станахме за 4-ти път шампионки за жени, като всичките ни 4 титли са спечелени през последните 5 години и винаги в състава, който е печелил първо място, сме били ние двете. Заедно с нас по 2 шампионски титли имат Даниела Ширилинкова и Ненка Тушликова, и тази година е Жана Петрова. Искам да кажа, че тази годишната ни шампионска титла беше една от най-трудно извоюваните, за да ни кажа най-трудно извоюваната до сега. И за това толкова и се радваме и сме щастливи, че спечелихме. Това е радост за тениса на маса в Пловдив. Наистина, както се казва, меката на тениса на маса си е Пловдив. Знаем и при мъжете, и при жените. Ние сме винаги в първата четворка и шампиони за мъже. Жана, би ли си представила на зрителите на Пловдивска обществена телевизия? Да, казвам се Жана Пенчева, също съм състезателка на спортен клуб Стоян Строй. Заедно, с сестра ми и с Жана Петрова. Играем от една година, сме заедно в един отбор. И се надяваме за бъдеще нашия отбор да продължи да показва все така добри резултати. От колко годишни играете тенис на маса? Аз от по-голяма съм започнала по-рано от нея да играя. Нашата разлика е 5 години. Като съм била 3-ти клас ученичка. Това значи 9 годишна. При кой треньор и къде започна да играеш? Първи път започнах да я тренирам случайно при мой познат ме заведе на наше приятелско семейство. Детето тренираше и аз така покрай него започнах да ходя в залата. Първата ми треньорка беше Дарина Стефанова. Тя е съпруга на известния наш състезател Стефан Стефанов. Но за съжаление, 6 месеца след като започнах да тренирам, те заминаха за Италия, където Стефан стана състезател, в последствие и треньор. И аз преминах при Георги Славчев да тренирам. При него бях дълго време, може би над 10 години. След това съм работила с треньори като Михаил Каранешев, който го доведе сегашния ни спонсор на отбора и мой съпруг Стоян Сариев, и сегашния ни треньор Найден Конов и Сергей Рибанчов.
Жени, ти кога почна и къде? Аз съм започнала да тренирам от трети клас, от около 9-10 годишна възраст. Естествено, причината, поради която влезнах в залата, беше сестра ми. Отначало ходих само така да гледам, нали, беше за удоволствие и постепенно, естествено, почнах да тренирам при Георги Славчев. След това продължих при около 10 години някъде, след това при Сергей Рибанчов, при Михаил Каранешев и в момента тренираме с Найден Конов. Кога постигна най-големите си успехи? И ти може да кажете на зрителите на Пловдивска обществена телевизия, вие сте дългогодишни състезателки в националния отбор, бяхте на световни и европейски първенства. Може да разкажете успехите си, ще бъде интересно. Моите първи успехи бяха до 14 годишна възраст. От тогава ми беше, може би на 13 годишна възраст ми беше първото европейско първенство за кадети и кадетки в Братислава, Балчани. И от тогава това ми беше, нали, първия успех. И от тогава имам 3 или 4 европейски първенства за юноши и девойки, да. А в женски национален отбор? В женски национален отбор играя от 4 години, като съм била на едно световно съм била. Къде беше световното първенство? В Япония. В Япония. Ани ти? Аз постигнах своите успехи горе-долу във възрастта, когато излизах от девойки, вече към 17-18 годишна възраст. Преди това също съм била сред най-добрите, но не съм била, например, шампионка или като индивидуално класиране. Най-доброто ми е било второ място за девойки на републиканско първенство и второ място за жени на топ 12 и в последствие една година изпечелих топ 12 за жени. На републиканските първенства съм вземала медали от индивидуално, медали на двойки, но най-големите ми успехи като цяло са на отборните първенства. Също така съм играла в националния отбор за жени последните 3-4 години, но предимно в разширения състав и последната година, преди да станем шампионки, прекъснах да играя поради бременност. Преди да ви задам следващите въпроси, да напомним за тези, които са включили по-късно от телевизора. Вие сте с предаването Спорт, култура и религия. Днескашните ни гости са много титулувани състезателки в спорта тенис на маса при жените. Нека да отидем и в студио 2, за да видим днес как тече играта и какъв е въпросът, за какви награди играем. Моля да кажете... Въпросът е кога започва Олимпиадата в Гърция? Отговор А. 1 август, Б. 13 август, В. 10 август и Г. 20 август. Наградите, за които играят? Ало? Наградите, за които играете днес, са осигурени от фирма Айван 7. Това е кафе-машина, кълъв за тенис на маса и топчета за тенис на маса, осигурени от спортен клуб Марица Фест. И също играете за диск, осигурен от Мариано Луков, който беше и в предното предаване гост на Спорт, култура и религия. Нека отново да се върнем в студио 1, да продължим въпросите и отговорите с нашите събеседници. Както виждате, те са много интересни. Вие може да задавате също въпроси към тях на телефон 640-366. Искам да задам един въпрос към Ани Сариева. Понеже в разговора, който ние водим, установяваме, че интересът първо като любителки, после като професионалистки е голям в играта тенис на маса. Вие за удоволствие ли играете тенис на маса или някакви други цели имате в тенисът на маса? Значи от момента, в който сме станали професионалисти, ние имаме амбиция отбора ни да е винаги на първо място и съответно лично да се представяме индивидуално, възможно най-добре. Аз за себе си мога да кажа, че вече нямам амбиции да играя в националния отбор, но за сметка на това имам амбиции клуба ни да остане все така водещ в страната. И може би тук е мястото да кажа на нашите зрители, че моят съпруг, който е спонсор на отбора Стоян Сариев, ни осигурява перфектни условия за тренировка
Събрали сме много добри състезатели, много добри треньори. Залата е чудесно оборудвана, така че друго, освен първото място, просто не би било добре да бъде поставена като цел на клуба, въпреки конкуренцията, която имаме. А какво коства тази висока цел? Лишава ли се от нещо семейството? Лишавате ли се от вие от нещо? Това коства много часове тренировки, труд в залата. Всички знаем, че спортни успехи се постигат с много труд, за разлика от някъде другаде, където може и да си спестиш част от труда. Но имаме добър треньор, т.е. добър екип от треньори, които са направили програма, така че по 5-6 часа на ден ние сме заети в залата. Това важи за всички състезатели в нашия клуб и затова е трудно да бъдат приети като членове на клуба, тъй като ги очакват дълги години труд, за да поддържат ниво, да бъдат най-добри в страната. Жане, ти не си създал още семейство, учиш. Би ли казала няколко думи? Какво ти косва високото спортно майсторство? Какво ти липсва? От какво се лишаваш? На мен по принцип за момента нищо не ми липсва. Това, с което се занимавам, се чувствам добре. Тренирам по 5-6 часа в залата. Освен, че тренирам, завършвам, уча в момента физическо възпитание в Пловдивския университет. И тези две неща изцяло изпълват моето време. Наистина амбициозно момиче си, наистина не е лесно за професионален тенис и въобще професионален спорт за жените. Знаем, жените, ще ти дам думата, жените просто са цветето на семейството, те би трябвало да гледат семейство и наистина е трудно за едни хубави жени като вас да успяват да балансират. Да, ни кажи. Аз исках това да кажа, че в нашето семейство имаме 2 малки деца и без помощта на моята майка, която ги гледа почти изцяло и без разбирането от страна на съпруга ми, тъй като все пак аз почти по цял ден не съм вкъщи, наистина могат много трудно да се съчетаят нещата. Благодаря ви. Нашите камери преди една седмица бяха на турнира в Албена. Ние сме подготвили кратък репортаж. След това, като го изгледаме, ще се върнем отново в студиото с нашите интересни събеседнички. Колеги, моля видео. Това са кадри вече от курорта Албена, централният хотел. Това са малките хотели покрай него. Наистина организаторите на турнира бяха осигурили перфектни условия за състезателите. Това е международен турнир, 6-та година подред. Имаше много участници от различни държави. 9 държави участваха на този турнир. Имаше турнир за любители тенисисти, за ветерани тенисисти и за професионалисти. Това са кадри от плажа. В свободното време и преди турнира и след турнира самите клубови имаха привилегията да останат на лагери на подготовка, за да покажат всичко, на което са способни в самия турнир. Турнирът за професионалисти беше разделен на няколко фази. Имаше турнир в отборни мачове, имаше турнир в индивидуални мачове, имаше турнири на двойки. Поводът, за да дадем този репортаж от Албена е инициативата на Мариан Луков, който, както след малко ще видите, започна поредица от верига турнири на професионално ниво, които турнири ще бъдат пряко следени от камерите на Пловдивска обществена телевизия. В тези турнири ще взимат участие едни от най-добрите играчи на България и на света. Наистина прекрасна инициатива от самия Мариан Луков. Българските отбори, професионалните тенисисти застават за тази идея и ще вземат живо участие за нейното реализиране. Виждате атракциите на Албена. Всичко това съпътстваше програмата на участниците в турнира. Полезното, както се каза, беше съчетано с приятното. Наистина нашето Черноморие е прекрасна атракция и самия курорт Албена е прекрасна атракция и място на провеждането на такива турнири там е добро дошло за тенисът на маса.
Сега виждаме Мариан Луков, за който стана дума преди малко, инициаторът на тези професионални турнири. Негови мачове с различни състезатели и след малко ще видим и мачове на Тодор Кесов, който в днескашния ден събота от 17 часа след предаването двамата ще изиграят първият официален професионален матч в залата на Стоян Строй. Камери на Пловдивска обществена телевизия ще проследят матча и в следващата седмица вие ще можете да видите резултата от този матч. Наградният фонд на този матч е 10 000 лева, осигурени от различни спонсори. Искам да благодаря тук и на Стоян Сариев специално за това, че той предостави зала Стоян Строй за провеждането на този турнир. В момента в залата тече и любителски турнир, в който имаше такса от 5 лева. Организаторите не пожелаха да вземат и една стотинка за самата организация. Самите такси ще бъдат раздадени като награден фонд на всеки един от участниците в турнира. Виждаме прекрасни условия, наистина пълна зала. В дъното на екрана се виждат и знамената на страните участнички. Това вече са кадри от финалния матч. В дъното виждаме и Тодор Кесов. Това е Мариан Луков. Ще видим и награждаването в Албена. Наградите бяха осигурени от организаторите на турнира. Имаше и пликче с парични средства. За първият, вторият, третият и четвъртият в класирането имаше медали и купи. Наистина просто турнир така организиран на ниво. И аз се надявам любителите на тенисът на маса в Пловдив да вземат така инициативата в свои ръце и да започнем да правим верига от такива турнири в родният ни град. След малко ще видим и кадри от пресконференцията, която беше организирана на 26 юли в София. На тази пресконференция официално стартира инициативата на Асоциация на тенисистите на тенисна маса в България. Това е награждането на Тодор Кесов, днескашният съперник на Мариан Луков, който стана първи на турнира. И всъщност това предизвика ревност в Мариан Луков, който пожела да играе за награден фонд 10 000 лева. Наистина сериозна сума, наистина вече започва да се тенисът на маса да набира инерция в професионалните среди. А това е Теодор Йорданов, който играе във втора Бундеслига в Германия. Ето го и Мариан Луков. Няколко думи за този турнир. Вие миналата година взехте участие, тази година нямаше турнир за жени. Какво е вашето мнение? Добри ли са тези турнири? Бихте ли участвали в такива професионални турнири като жени? Тези турнири са добри, защото значи, като завършат нашите състезания през годината, има една доста голяма пауза и за всеки професионален състезател е добре да си проверява формата през това време и нивото, на което се намира, защото иначе се получава една 3-4 месечна пауза, която не е добре за никой. Конкуренцията е доста силна на такива места. Да, разбира се, бих участвала, стига да имаше естествено турнир за жени, да. Освен това, тук участват и състезатели от чужбина, които през годината нямат възможност да се състезават с нашите отбори. Например, Теодор Йорданов е от Германия. Той цяла година не участва във вътрешното първенство и на такъв турнир всички, които го срещнат, е добре за тях. И наистина голямата изненада на турнира беше за всички, че самият Тодор Кесов, който участва в турското първенство, успя на финала в един много труден и драматичен матч да победи с 4-3 Теодор Йорданов. Това говори за класата на двамата играчи. Наистина много добър матч. Сега, преди да продължим разговора от Студио 1, нека да видим реклама. Спортен клуб Марица Фест предлага на любителите на тениса на маса отлични условия. Срещу минимално заплащане може да практикувате любимия си спорт. Под зоркия поглед на едни от най-добрите специалисти имате възможност да усъвършенствате уменията си. Спортният клуб организира и уроци за деца от 1 до 8 клас. Спортен клуб Марица Фест, палата номер 19 на Панирното градче.
Такомак. Силни масла за силни двигатели. Хранителна верига магазини Триумф. Високо качество, перфектно обслужване, 4000 стоки на едно място. В верига хранителни магазини Триумф ще откриете висококачествени стоки, съчетани с добро и прецизно обслужване. Високо квалифицираният персонал ще отговори и на най-изтънчения вкус на клиентите. В верига магазини Триумф ще откриете голямо разнообразие не само на хранителни стоки, захарни изделия, винаги пресни плодове и зеленчуци, алкохол и козметика с отлично качество. Хранителна верига магазини Триумф. Вие сте с предаването Спорт, култура и религия. Аз съм Светозар Костадинов. Нека да напомня на любителите на тенисна маса, че днес от 17 часа в залата на Стоян Строй ще се проведе професионален матч с награден фонд 10 000 лева между Мариано Луков и Тодор Кисов. За тези, които обичат тенисът на маса, още не сте закъсняли да отидете и да видите матчът на живо. Сега нека да отидем в студио 2, за да видим играта днес как върви, въпросът и наградите, за които играете. Помним въпроса днес и той е: кога започва Олимпиадата в Гърция? А. 1 август, Б. 13 август, В. 10 август и Г. 20 август. Наградите са кафе машина, осигурена от Айван 7, DVD от Мариано Луков и кълъв за хилки от спортен клуб Марица Фест. Успех на тези, които играят. Надявам се, че въпросът няма да ви затрудни, а ние ще се върнем в студио 1, за да продължим разговора с днескашните ни гости Ани Сариева и Жана Пенчева. Това, което исках да ви попитам от самото начало, понеже вие имате дългогодишен опит в тенисът на маса и казахте, че последните 5 години сте 4 пъти шампионки на България. Вашето международно участие, знам, че участвахте в купа Нанси Еванс, имахте участие в Шампионската лига. Малко повече информация. Тази година ще участвате ли отново в тази купа? В коя купа ще участвате? Теглен ли е вече жребият? По принцип, като шампиони имаме право да участваме за купата на европейските шампиони. Миналата година участвахме на това състезание, ако мога така да се изразя. И жребия ни изправи срещу първия отбор на Германия, в който играят много добри състезателки, като Штрузе, Мелник, Шоп. Това са все жени, които са в първите 50 места на света. Тази година ще участваме в купата Нанси Еванс, защото имаме по-големи шансове да се изправим срещу равностойни на нас противници. Нещо по-интересно в жребият тази година. Имате ли информация с кои отбори ще играете? В България ли ще бъде, в чужбина ли ще бъде мачовете? Да, пристигна и жребия за тази годишната, за първенството. Ще играем с отборите на Холандия и Германия. Гърция, да, в Холандия. Тук е мястото да информираме зрителите на Пловдивска обществена телевизия за другият участник в купа Нанси Еванс при мъжете. Това е отборът на Марица Фест Пловдив. Единствените участници в тази годишните издания на европейските клубни турнири са именно отборите на Стоян Строй Пловдив и Марица Фест при мъжете Пловдив. Жребият определи 9-та група на мъжете на Марица Фест. Те ще бъдат в една група с Норд Донецк, един гръцки отбор и един отбор от Украйна. Първите два отбора от групите продължават във втората фаза на тези турнири. Пловдивска обществена телевизия ще следи с интерес участието на двата отбора, а ние ще продължим разговор с Ани Сариева и Жана Пенчева. Ани, имам един въпрос към тебе. Когато ти участваше в тези международни турнири, какво е усещането? Каква е разликата между европейския тенис на маса и българския тенис на маса? Разликата е както и като участваш на европейско и на световно първенство. Когато срещнеш от най-добрите отбори, просто усещаш, че има огромна разлика в класите, в начина на подготовка, в мисленето. Просто това е нещо, което е натрупано с годините и може в един момент да бъдеш равностоен в матча, но като цяло
много трудно имаш шанс да спечелиш матч срещу толкова добре подготвен противник, както са в Купата на европейските шампиони, тези, които са водещи. Иначе и там има отбори, срещу които ние бихме могли да спечелим, но вече от един момент нататък, например, ако влезеш в първите 16 отбора, вече за нас става, може би това е върха на нашите възможности, но това се определя и от нивото на тениса на маса в страната като цяло. Ти почти ми отговори на следващия въпрос. Каква е причината да има такива големи разлики в тениса на маса? Знаем, в България играла Даниела Гергьовчева, европейска шампионка, при мъжете Костадин Лингеров, европейски шампион, Мариан Луков, 10-ти света, нали, Братанов, втори в света, Иван Стоянов, Стефан Стефанов. Да, има много. Каква е причината всъщност толкова голяма дистанция? Защо нашите момчета и момичета, когато излездоха извън България, постигнаха тези успехи? Значи на нас не ни липсва талант, нещо друго ни липсва? На нас не ни липсва талант. За мен причината тръгва още от детско-юношеската школа. Още от първите години на подготовката, там където се гради основата, всеизвестно е, че както не можеш да изградиш къща без добри основи, така и не можеш да изградиш състезател, който няма правилна основа. И тези, които са най-талантливи у нас, успяват да пробият въпреки всичко, но до някъде. Например, един Гроздан Грозданов стана пети на Европейското първенство за юноши, но следващата година не участва в нашия национален отбор за мъже, като се прекъсне 2-3 години една такава нишка от участие и вече разликата се задълбочава. Благодаря ти. Значи, ние като хора, които милеем за тениса на маса, след като сме преживели всичките тия грешки, надяваме се от тук нататък поколенията след нас да направят нещо повече от нас. Ние ще помагаме с каквото можем. Нека да отидем в студио 2, за да видим как завърши днескашната игра и кой ще спечели наградите, осигурени днес. И нека изтеглим наградите. А верният отговор е отговор Б, 13 август. Значи, DVD-то печели Хари Давидян, Кълъф печели Атанаска Адамова, кафе машината печели Цветелина Атанасова. Честито на спечелени. Спечелилите могат да получат наградите си до една седмица на адрес улица Радецки, 45. И също така и за топчетата, 6 топчета ги печели и Лазарина Литева. Честито на спечелилите. Честито на спечелилите от мене. Ще дам няколко заключителни думи на двете сестри Ани и Жани, за да могат да кажат това, с което ги вълнува вътре в тяхното сърце, това, което мислят и това, което може да бъде полезно на зрителите на Пловдивска обществена телевизия. Ани, ти си по-голямата. Какво би казала за последно на нашите зрители? Като послание към зрителите. Аз бих казала, че всяко нещо в живота според мен се постига с труд и дисциплина, но също така не може и без талант и късмет, защото нещата са комбинирани. За мен не може без нито едно от тези две неща. Също бих ги посъветвала по-често да спортуват, тъй като забелязвам, че нашите съграждани не са особено активни, а известно е, че спортът е здраве. Дори и масов спорт, не професионален. Просто нямаме култура в тази област. Благодаря ти много за това послание. Наистина, зрителите на Пловдивска обществена телевизия, насърчаваме ги да спортуват, дори да не е професионално. Наистина спортът е здраве. Жани? Аз бих също им пожелава повече да спортуват. Най-вече им пожелавам здраве, защото естествено без здраве оттам нататък нищо не е възможно. И да следват целите и амбициите си. Благодаря ти. Вие бяхте с спорт, култура и религия. Нека да ви напомня, че от 17 часа днес в залата на Стоян Строй ще бъде първият професионален матч между Мариан Луков и Тодор Кисов с награден фонд 10 000 лева. Гледайте ни следващата събота от 16:30 и гледайте утре в неделя от 17:30 повторението на нашето предаване. Довиждане и Бог да ви благослови!